министър-председател Бойко Борисов, вицепремиер по коалиционната политика и държавната администрация без портфейл Румяна Бъчварова от ГЕРБ, вицепремиер по европейските въпроси и механизма за сътрудничество и проверка Меглена Кунева, излъчена от Реформаторския блок, вицепремиер по еврофондовете и икономиката Томислав Дончев, ГЕРБ, вицепремиер и министър по демографската и социалната политика Ивайло Калфин от квотата на АБВ, министър на икономиката Божидар Лукарски от Реформаторския блок, министър на енергетиката Теменужка Петкова, ГЕРБ, министър на туризма Николина Ангелкова отново от квотата на ГЕРБ, министър на финансите ще бъде Владислав Горанов от ГЕРБ, министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски от ГЕРБ, министър на земеделието Десислава Танева отново ГЕРБ, министър на регионалното развитие Лиляна Павлова от ГЕРБ, министър на околната среда и водите отново е от квотата на ГЕРБ Ивелина Василева, министърът на здравеопазването е излъчен от реформаторите, той е Петър Москов, министър на образованието ще бъде Тодор Танев отново от Реформаторския блок. Министър на вътрешните работи става Веселин Вучков от ГЕРБ, а министър на външните работи остава Даниел Митов. Той влиза от квотата на Реформаторския блок. Министър на правосъдието също беше и в служебния кабинет Христо Иванов. Той е излъчен от реформаторите. Министър на отбраната става Николай Ненчев от Реформаторския блок. Министър на културата Вежди Рашидов, излъчен от ГЕРБ. Министърът на спорта е Красен Кралев от ГЕРБ.